Пети ден продължава издирването на семейството, което падна с колата си в река Девинска. Днес в акцията се включи и хеликоптер. Акцията от въздуха в репортажа на Анелия Веселинова. Въпреки трудния терен и вятъра, хеликоптерът успя да направи 2 пъти обход на язовир Цанков камък. Въздушната линейка летя само на около 25 метра височина над водата. Екипажът огледа язовира и бреговете му с бинокъл. Ние от високо правим оглед на места, където лодките и водолазите не могат да достигнат. За съжаление, след направения оглед нищо не се откри. Общината прави всичко възможно да се открият своевременно телата, за да могат да се издадат и смъртните актове и да се погребат. Днес водите на язовира започнаха да се избистрят, което позволи водолазите да започнат претърсване под вода. Екипите използват сонар, който регистрира предмети на 50 метра дълбочина. Успяваме да разделяме доколкото е възможно терена под водата и там, където има вероятност да се намерят телата, го проверяваме с водолази. Издирването продължава и утре. За новините на Нова от Девин, Анелия Веселинова.